И Сабрина, ето, правя втора част на Баба Грани, защото си поискала, правя. Аз не съм като останалите ютубъри да пишат коментари и да ми го изпълняват. Аз съм така, изпълнявам коментари. Не всичко, ама да. Така. Да знаеш, че няма много да е дълга, защото ще има и трета част и такива на части, защото може и да не успеем за едно видео да качим цялата игра, естествено. Защото това е доста дълга игра и може да качим от втора част някоя друга, нали, кадър от трета част. Искате ли после да влезнем в втората къща на Баба Ти Грани? Защото така, като виждате, не е много готино. Както винаги по традиция, това е закон при разбутаме, това създаваме шум. Искам да отида в банята, но цата ще дойде. Исках всъщност да скоча сега в банята. В хора, видял се, че тя ще ни бъде днеска един тир. Да. И както и да е, тя ще бъде за нас в днешното видео отново един тир за нас. И именно ето тези там дъски ще ги бутне, аз ще бутна вазата първо там и тя ще дойде май. Добре. Ма чакай, сега много бързо ще дойде и няма да ми дойде. Да ми остане време да се скрия. Идвай. Нищо. Втория път ще стане. Та картина може да сложим там. Шо? Искам да запутам там и грозното лице на Баба Ти Грани. Не е лице, тяло. Да отиди да провериш какво става там. Бе, рундел. Тапачка. Гледай. Ма не ми се филима. Гледай колко е проста, бе. Оф. Даже ми страх капан. Толкова си умна. Аз не имам ваза. Няма да ме положиш. Гледайте. Гледай, Мастер-шеф. Даже и втори ми страх. Гледай я.